Здравейте хора от YouTube и VBox. Това е първият обобщителен клип, в който ще разберете какво предстои около нашия отбор. Отбора сега стартира. Моля ви, за другите хора, които са професионалисти в това да снимат клипове, да не пишат коментари, в което се съмнявам, че клиповете са лоши, още се усъвършенстваме. И повече за отбора, значи ще се играе играта Diablo 2. На нея ще има всякакъв геймплей, от PvP до левелинг и квестове, заедно в сървър с един мой приятел, Денислав. Той не за първи, но за втори път ще снима клип. И имаше проблеми с машината. Аз доколкото за играта Diablo 2, какво да ви кажа, ще направя отделен клип. Ще направя отделен клип, в който ще покажа как откъде да си изтеглите Diablo, да играете, нали? Но се съмнявам, че има много малко хора, които не знаят. Доколкото за играта Diablo 2, не мисля, че има човек, който да не я играл или да не е чувал поне за нея. Клиповете ще се водят в YouTube, в този профил тук. Нали? В този профил. И ще има интересни клипове и категории. Нали? Тук бе снимал и клип на Diablo 2, но вижте го, но не мисля, че е чак толкова добре. Там очаквайте по-добри клипове. И това беше от мен. Чао!